Здравейте на всички, гледат това клипче. Днеска играем в Butter PvP и един клип имаше, който направих преди този, но не го качих, тъй като стана голям фейл. Не се чувах изобщо добре. Този епизод ще спра звука на играта. Ще го спра тотално, ето така. И ще ходим да се бием на PvP. Който играе в сервера супер, който не играе в сервера и за го вижда за пръв път, ще има линк, т.е. IP на сервера ще е в описанието на клипа и там някакви се бият. Добре, така. То не мога го набия, много е силен. Така. Ако взема една Strength Regeneration, ще мога. И на както иде. Сега ще ходим да се бием на PvP. Няма ли Warp? PvP? Добре, няма, така. И в предния клип, в който не го качих за съжаление, защото се чувах супер слабо и нямаш смисъл да направя клип, в който да ви показвам неща и да ви говоря, ако се чувам слабо, и затова директно го изтрих, като го видях. И сега това е втори клип, който правя днеска. И съм малко прецакан, защото първия клип го направих 13 минути. Сега този клип не знам колко ще го направя, но ще го направя там някакви примерно 10 минутки. И за хората, които не играят в сервера, могат просто да напишат ето тази команда, warps. И ще ви излезат всичките варпове, излизат, пишете примерно warp chest и айде ходите там на честовете, обаче аз не искам. Браво. Така. Той май ще мога да го набия, Марапанда. Той сега тук нищо няма, някой ги разграбил. Аз съм крипър в този сервер. Ранга ми е Creeper, скоро мисля днеска да си взимам Wither или там Ender Wither, нещо такова. На то мисля да му скоча сега, ако следващото има дъма бутушки, което е супер хубаво за мене. Скачай, пич, скачай, давай, ще бия. Ай бе човек, скачай, споко, няма да умреш много. Обещавам само малко. Аз съм малко подличак в тази игра, защото като убия някой, веднага левства. Тигър, искаш ли ти... Малко ги мамя понякога. Но все пак... Това е PvP сервера, може да ги мамиш. Той пак и той не пише нищо букука. Те! Ади бе нещастник, слез долу, бе, ще прибия. Не пише нищо. И ми тръгна си. Не го знам що. Просто си тръгна. Те. Сега. Да потърсим още някой, който да бием. Gold Ore за 7000. Луди ли сте? Какви сте? Gold Ore за 9. За 7000. Ай. Че кой нормален ще го купи, бе? Така. Няма ли кой да скочи, бе? Само днес 60% отстъпка ми. Супер, много се радвам, ама аз няма купувам с PayPal, сори. 60%, трябва да сметна колко са 60% от 12 лея. Ти бе, Букук, слез бе. Бах, ти пича не иска да слезе. Слизай, бе. Имам ли флай аз? Нямам. Ай бе, пич слезе, бе. Ще прибия малко. Няма ли кой да слезе, бе? Баща нечестно и тъпото. Няма ли някой долу, я? Да разгледам. Не, кой? Жива душа няма. Слез, пич слез и ще прибия. Ой, двама са. Трима, леле, ще ги скъсам. И тримата. Чак да му напиша на това, наистина сметим. Искаш ли те... Дай да слезам. Така. Слезнах. Дано никой не ме нападне. Някой нападне ли ме, ще го късам. Ще лефна веднага, естествено, ако някой ме нападне. Тоест, преди да ме е нападнал.
Мри, бе! Букукчар. Ай, бе. Голем... Не искам да се телепортвам до някой непознат, защото всеки път, когато това се случи, ще ме убие в неговата база. Айди бе. Айди бе, няма ли някой тука? Тъпа се лазер. Аз ще отида до Home. После... Не, там ще си фъсет Home. Знаете ли какво ще направя? Сега ще му клемна в акшена. Гледай какво правим сега. Тук пишем фъсет Home. Така. Фак, нищо. Само да не ме убие. Сега си махам всички айтеми. Ще му видим там какво ме уби. Ако ме уби, ако ме убие, тъпа, голем. Кой пише, бе? Кой пише, бе? Катя пише. Нека пише момичето. Ай, пич. Телепортвам се. Що? Искам сет на Хоума там, ако знаете. Но там ще си фъсет Хоумна, ако съм там. Ако ме портне в акшена. Сет Хоум. Какво става, брат? Ще ме биеш ли, бе, букук? Ще ме биеш ли, бе? Педал нещастен. Айде, убиме да виж какво ще се случи. Ако ме убиеш, ще се върне и ще го убия. Чакай, отивам до Home. Комбат съм бил. Сигурно ще ме убие. Но сега ако ме убие, аз отивам до Home, аз взимам си крипърчето, ще го прибия. Айде, крипър сетчето. Той с кои е крипърчето. Така, сега тъпа големчо, ще го късаме. Айде. Аре, бе. О, прие. Педерасчето, сега ще го пребием. Опа, извинете, че псувам, ама просто сега ще стане много напечено. Ей, той наспал на букука, бе. Що ме портна хомето си? Така. Добре. След спичи ще умреш. Ще да кажа. Да снимам клип. Те. Тормозиме. Те, сега. Ще чакаме. Трябваше да го набия, бе, и ще да му взема хубавите айтеми. Сега ще ми кажа, също голем. Това се. Го тъпа се да ми видиш хомето. Сега ако се портне, го убивам. После пишеме тъпа да живея твоя хоме. Ся се тъпа голем. Портва се и го убивам в базата. Аре, няма живе. Ник иска да се телепортне. Да го видим Никчо. Знаеш, той е сквит. Не е голяма загуба. Сега ще го прибием. Дано. Ако е някакъв дъма, просто много ще се садна. Ма дано да не е, естествено. О, Никчо, безайте ми. Те, 12 кила. Те, Никчо, айде. Как се казва, що е? Го тъпа ла. Аре. Го 60
щупали да видиш хоме. Да видиш. Що пише само да видиш, и да му се не види. Тъпа за 41. Това. Айде, голем иска да се телепортне. И сега гледате измама в движение. Голем иска пак да се телепортне. Оле, ко стана, бе? Ето го. Аре, пич! Пича! Си отиде. С какъв армор беше? Мога скуит. Бутушките ме кефят. Скуит. Спитка. Това. Супер. Аре, пич и 4 клей. Кой пиши, с тия сте писали? Bye to YouTube. Ми хора, той беше клипа. Една измама направих. Ако искате да не ви мамя така, можете да се телепортнете. В смисъл да сабскрайбнете клипа, да харесате. Вижте как бъгва въгълчето, може да виждам през това. Найс. И абонирайте се, харесате там, правите каквото искате и бай.